Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Вчера си говорихме за мъдростта на малките и големите и стигнахме до извода, че може да се постави знак на равенство между мъдростта и любовта. А какво е любовта, освен грижа за другите? Ние се опитваме в нашето предаване да ви покажем хора, чието сърца са пълни с обич и грижа към другите, които помагат не само с пари, а с умения и време. Процеса понякога изглежда бавен и не винаги резултатите ни се струват достатъчно големи, но има хора, които се опитват да направят нещата така, че те да се случват. Хора, които вярват, като в басните на Стоян Михайловски, че всяко начало е трудно и че скоростта няма значение, а по-скоро посоката. Върха е един и до него орела стига бързо, щом разтвори криле. Но и охлюва може да стигне до висините, макар и малко по-бавно. Днес ще ви запознаем с едни млади хора, които са решили да сложат ред благотворителните каузи в България. Те са координатори на каузи и сякаш се опитват да сложат двигател на малката къщурка на Охлюва. Ще ви срещнем и с една жена, нашето мъжко момиче днес, която би могла да бъде героиня на Богомил Райнов от Тайфуни с нежни имена или муза от последните филми на Гай Ричи. Също така тя може да бъде и опасна и прекрасна, като Сандра Бълук и упорита, като работещото момиче на Мелани Грифит. С какво се занимава моята гостенка днес, нашето мъжко момиче днес? Отгатнете и пишете на нашата Facebook стена. Така, сигурна съм, че вие всекидневно получавате информация за всякакви благотворителни каузи, които набират средства за спасяване на човешки животи, за операции на засегнати и на болни деца и възрастни от тежки болести, за организации, които помагат несправедливостта в нашия свят да намалява. Убедена съм, че много от вас помагат, но също така знам, че има и хора, които не могат да понесат такова страдание. Казват си, не мога сега да слушам за рак и затварят информацията без да я прочитат. После обаче идват няколко почивни дни и съвестта на тези хора се обажда. Те може да си кажат, ето аз съм здрав, работя, близките ми са добре, а има хора, които не са така. Но въпреки това не правят нищо, защото и да имат готовност да подкрепят някоя кауза, става все по-трудно да се ориентират в морето от протегнати за помощ ръце. Моите гости днес са две момчета, които със свои приятели са организирали един сайт. Той се казва Time Heroes, или герои на времето. В него са подредени всички инициативи, в които можете да се включите и вие, когато решите, че имате време за това, когато на вас ви е удобно, с вашето време и умение. За да ни разкажат повече, при мен вече са Павел Кунчев и Момчил Рогелов. Здравейте, момчета! Привет! Радвам се да ви видя тук. Се чета за вас. И ето, сега сте тук, за да ми разкажете какво е Time Heroes. Time Heroes е платформа, която има за цел да свързва каузи, които имат подкрепа, с хора, които биха ги подкрепили. Като става въпрос за некомерциални каузи. Ти си Рогелов. Не, аз съм Кунчев. Това е Рогелов. Пак, добре, Рогелов. Защо Time Heroes обаче? Защо решихте да се казвате така не по-български? Идеята, която искахме да направим е хората са свикнали, когато става дума за благотворителност, да дават пари и с това да си измиват съвестта. Опита не само в България, на всяка посета показва, че ефективността на тези пари, които отидат в благотворителни каузи, вярно ефективно е, но може да се желая много повече. И това, което ние искаме да направим, и искаме да направим, и правим в момента, е хората да даряват не пари, ами от времето си.
И затова окръстихме герой на времето или Time Heroes. Mm-hmm. Защото хората допринасят за каузите не с материални средства, не с това, което е най-лесно и да се дадат, да си прати SMS някъде, ами с нещо, което правят собствените ръце, нещо, което правят собствените усилия и нещо, от което виждат веднага резултата. Рогелов, да. Няма да се съглася с теб, че всички хора, които дават пари, измиват съвестта си. Не, не всички, но да. Ние решихме да се опитаме да направим нещо, което е в тази насока. Идеята при вас е следната. Не събирате пари, събирате време, идеи и възможности да помогне всеки с каквото може, дори това да не означава непременно пари. А дрехи, обувки, книги, чанти, събирате ли? Ами, добре, аз ще отговоря. Идеята е, че освен парите имаме и други активи, които също са толкова ценни като времето или това, което умеем и което знаем. Което, защо да не го дадем и това? Може в някакъв случай да е много по-ценно от това да дадеш някакви пари. Идеята на платформата е тя да е посредника, т.е. не организираме ние събитията или каузите, които публикуваме. Ние даваме възможността на организации или на отделни личности да създават каузи и да ги публикуват на нашия сайт. И за дрехите. И да търсят помощ. Имахме наскоро една кауза, която през нашия сайт публикува точно една такава инициатива за събиране на дрехи. И реално ние им помогнахме да достигнат до повече хора, които да се включат в тази кауза. Имате един специален проект, наречен Любов. Какво включва той и защо е по-различен от останалите? Ами това са серия от работилници или въркшопи в едно пространство в София. Ние го правим с наши партньори. Това е едно от малките, една от малкото каузи, които ние се явяваме нейна организатор. И това са серия от работилници, в които хора, доброволци правят различни неща от керамика, от стъкло или сият играчки, които след това се продават и 100% от парите, които са взети от тия продажби, отиват за деца, които имат проблеми с обучението. Или... Добре, как избирате на кои деца да преведете тези пари? На кой дом или на коя организация? Вие ли решавате това? В този конкретен случай, да. В смисъл, това е една от малкото инициативи, в които ние сме организатор. А как решихте? Има толкова много нуждаещи се организации. Ето, след малко изпълнителният директор на СОС Детски селища ще бъде при нас на гости. Те също имат кампания за набиране на средства. Вие как избрахте да помогнете на определена група деца? Защото познавахме организаторите. И затова... ние не избираме една организация или друга организация. Ние се опитваме да помогнем на всяка една организация, която има нужда и прави добро. Да, в конкретния случай ние просто се явихме като организация, която в нашия сайт по принцип би публикувала кауза. Да, ние ви наричаме координатори, като че ли на кауза. Нали така? Координатори сте? Ние не сме точно координатори, ние даваме интернет пространството, на което да... Ние помагаме на координаторите, които... Ага. Това, което виждаме в момента, какво е? Изработени... Ами, да, това са изработени предмети, които вие след това продавате или ваши доброволци, може би? Ами в това пространство, което е нещо като заведение, нещо като работилница, там има специален щанд, който всеки ден са изложени някои от неща. Те повечето са продадени вече. За да ми обясните точно, например, аз искам да помогна, да. Но нямам финансовата възможност. Мога да се обадя на вас и да кажа, момчета, искам да помогна, да речем, на СОС Детски селища или на... Има една къща на щастието, не знам дали сте чували. Искат Фундация за нашите деца иска да изградят една къща, в която да бъдат настанявани деца, които никой не иска да осинови, просто защото са с много тежки увреждания. И искам да помогна по някакъв начин. Вие как ще ми кажете да направя това? Ще ви кажем да ни пратите някаква информация, да попълните един много прост и кратък въпрос, на който е на сайта ни. Какво искате да направите, как искате да го организирате, каква е целта? И ние ще го публикуваме. И всички хора, които ни посещават... Вие няма да ми помогнете да го организираме. Доколкото можем, ще ви помогнем, но понеже на нас не ни... Мисля, че нямаме връзки с всички организации на света, доколкото можем, ще ви помогнем.
Добре, ама аз мога примерно на нашия сайт или на нашата фейсбук стена да си публикувам каузата, зад която заставам. Защо ще ме накарате да я публикувам чрез вас? Ми защото нашия сайт е доста популярен за малкото време, от което съществува, и то е мястото, което е само направено целенасочено за това. Да намериш как можеш да помогнеш не с пари, а с вести или с труда си или с знанията си на кауза. Като при нас каузите са всякакви. В смисъл, че нямаме ограничения за това. Единственото сериозно ограничение е да не се събират пари. И да не е в комерциална цел това, което се организира. Това, което се стремим да направим, е да направим доброволчеството лесно. Това, което идентифицирахме като проблем в самото начало, не беше, че няма достатъчно добри хора, че няма достатъчно добри каузи, а че е трудно да се намери информацията и тя да бъде на едно лесно достъпно място. Как е сайта, на който могат хората да проверят всички? Сайта е www.timeheroes.org. Да, нашите колеги ще го изпишат, ще го изпишем и на нашата фейсбук стена. Само да ми кажете от какво се издържате вие, не събирате пари, какво работите в сайта? Това е нашата доброволческа кауза. Да, и ние сме доброволци. От нищо. Сайта не изкарва пари. Да, няма ясно реклама ми в него. Това. Какво работите по принцип, за да съществувате? Ами ние си, всеки от нас си, ние сме четирима човека. Да, всеки от нас си работи. Мисля, че получава заплата, да, и го правим това в свободното си време. Двама от нас сме програмисти, папа работи в рекламна агенция. Но заставате за една такава добра идея, хората да могат да се ориентират сред морето от каузи, коя да подкрепят. Именно, да. Нали? Да. Успех ви пожелавам. След малко в нашото студио ще бъде един човек, който отдавна има каузата да събира средства за СОС детски селища в България. Всичко това обаче, когато денят отблизо продължи. След малко в денят отблизо с Мира ще разберем и как да сбъднем детските мечти. Една инициатива на СОС детски селища и ще ви срещнем отблизо с поредната героиня от поредицата Мъжки момичета. Меглена Куцарова, една жена, която винаги е искала да бъде като баща си. Обича високите скорости, спортните автомобили и моторите. Каква е нейната загадъчна професия, ще разберете само ако останете с денят отблизо с Мира.